Знаете ли, че много комунални компании губят време и ресурси, като изпращат персонал на място за всяко предупреждение или проверка? Дистанционните решения на Атен напълно променят правилата на играта. Те осигуряват достъп в реално време до сървъри, скада, оборудване и управление на разпределението, което позволява наблюдение, намеса и енергийно управление от всякъде, всичко централизирано. Това означава, че всяка разпределена локация става достъпна от една точка, без забавяния или скъпи пътувания. Освен това, решението създава стабилна основа за вътрешна стандартизация. Без значение какво е оборудването или доставчикът, данните и алармите се управляват последователно, което опростява операциите и намалява грешките. Искате ли да видите как решението за дистанционно управление на Атен може да преобрази начина, по който управлявате инфраструктурата си? Коментирайте, харесайте, абонирайте се и се свържете с нас за персонализирана демонстрация.